Имам зайци, имам кокошки, 4 вида. Летхорн, носачка обикновена, копринка и джинки. Имам пуйки и 5 кученца, малки. Те ме държат животните, ако не са те сутрин, имало е сутрин, не мога да стана от кревата. Но като знам, че чакат да ядат, не можеш да ги оставиш. Ставаш и им сипваш. Въпросът е да се раздвижиме. Сутрините, докато се раздвижиме, после няма проблем. Със здравословни проблеми сме от 2013 година. При мен проблема се отключи. На 26 години бях. Внезапно се отключи. Почнаха падам по улицата, как си ходя. Направиха изследвания на друго и се оказа анкилозира спондиалит. Бехме на хапчета и се чувствахме добре. След това обаче ги спреха хапчетата по аптеките и минахме на биологично лечение, експериментално. И отключихме всички нежелани реакции от експерименталното лечение. Получихме тромбоза, парализа, получихме на крайници, на кръста, надолу, пълна парализа. След това раздвижиха краката, но се образуваха тромби. Оттам се е такова белодромна тромбоемболия една с 5 белодромни инфаркта. В реанимацията лежах у ВМА, но една операция направиха там, излезнах. След това още 3 микро белодромни емболии направих. Сега постоянно кръвта ми образува тромби и пускат, но те отиват повечето в гръбнак. Диване. Отключихме диабет. Гръбнака се смаза отгоре до долу с дискови хернии. Полиневропатия, много работа. Сега взимам по една шепа хапчета на ден, сутрин и вечер. И инсулин. Отделно. Повечето хапчета са обезболяващи. И едното е с зелена рецепта, морфиново, на морфинова основа. За да можем обезболят. В момента сме горе-долу добро състояние. Бехме и по-зле. Защо бехме иначе в количка. Сега вече ни дигнах от количката, може да ходиме. Верно, с патерица, но ходиме. Не е проблем. В 2006 година почина майка ми и останах сирак. Имам роднини, но не поддържахме толкова връзка. След като почина майка ми, трябваше освобода квартирата, където живеехме с нея. Тук в Нови Хан, но се наложи да освободиме къщата и излизах с внучките на баба Дешка. В една компания бяхме и така те ме доведоха тук. И аз живях с баба Дешка. И си живеме, аз си я имам като моя баба. Гледаме се. Тя мене, аз нея. Аз имам много разходи на месец. И инвалидната пенсия ми е малка. Само хапчетата не стига да си купа.
Затова почнахме да правим да правя фигурки от гуми. Те са повече за паркове, за градини, може за сакси да се ползват за цветя. Най-различни са. Но зимата няма как и почнахме да месиме питки и да продаваме. Имаше поръчки. Заедно с на баба с дъщерите й. Те ми помагат. Те са винаги до мен. Не са ме оставили. С тях седят по цели нощи с мене. Да ми помагат. Кога имат поръчки. Питките ги научих от баба Дешка. Тя ме научила. Ама вече е възрастна и тя не може. И отменяме. Откакто се разчу за питките, имаме поръчки, правиме по цели нощи. 5 питки на вечер. За толкова ми стига вечерта. От цяла България се обаждат, за което благодаря на хората. И се радвам. Понякога ми става тъжно, като някой си поръча. Не дойде да се вземе. Не обичам да вземам парите предварително. Човека трябва да си поръча, да дойде да си вземе готовия продукт и да си го плати. Но има и такива хора, къде не идват. Поръчат и не идват, а си ги взимат. По този начин събирам пари за Турция, за да направя 5D скенери и да отида на контролни прегледи. И да си помогна с хапчетата, които ги пият. По кръвните изследвания в Турция се съмняват за лимфна ходжкин. Искат да направят 5D скенери. Опитахме се тук, но ни беше отказано от здравната каса. Ще го правим там. За мен е важно живот и здраве да се отхвърли тази диагноза и ако може да намават хапчетата и никога се мога да почна работа. До такава степен да ме дигнат да си почна работа пак. Каквато и да е работа да е, нямам претенции, никак. Но да почнем работа. Свой някога се надявам, това да е. Защото почнали работа, означава, че съм минал през. А да и вече съм се оправил. Някои от хапчетата ще останат, няма как, но да ме закрепят, да мога да си работа. Ако тате беше жив, нямаше да е така. Няма как. Живота е такъв. Не се предавам. Предам ли се, до сега нямаше да ме има. На съдбата няма как да се сърди човек. Напротив, благодарен съм, защо ме е научила на много. На всичко ме е научил живота. Приехаме хора, къде нямаме никаква кръвна връзка. Не са ми роднини, но си ги имам като мои роднини. Особено баба. И аз съм си в нас. Не е страх. Не покажи усилие. Mm-hmm.